Сядаме сега. Браво. И искам Параскевчо първи да стане да си каже името на английски. My name... Айде следващия. Знам. My name is Bobby. Отлично. My name is Aля. Аля, браво. Край вече на приказки. Айде, Алекс. Евлогия. My name. Бени ли сте казали? Але. Нищо. Добре, айде спаш. Айде куки. My name куки. Мишка, отлично. Отлично. Антончо. Антон. Не махай с ръчичка. Айде, Стоянчо. Моля ти се. Хайде, Стоянчо. Как ще ми кажеш? Няма? Добре, няма ли да работи? Хайде. Май? Няма, така? Отлично. Нас. Добре, Иличо. Отлично. Браво. Ставаме да изпееме песничката за Бени и за Сю. Готови? Ето ги, ще ги покажем. Хайде, ставаме. Unit 2, Part 1, Song. My name's Benny. My name's Benny. Good morning, Benny. My name's Benny. Good morning, Benny. My name's Benny. Good morning, Benny. Good morning, girls and boys. My name is Sue. Good morning, Sue. My name's Sue. Good morning, Sue. My name's Sue. Good morning, Sue. Good morning, girls and boys. Браво! Малко по-високо. Запусихте ли следобед? Ми не чувам да сте запусили. Сядаме бързо и да видим кой е момиченце и кой е момче. Айде, Паския, как ще кажа? Отлично. Браво. Very well. Браво, Алекс. Алексчо. Как ще кажеш? Добре, чакай, Куки. Спаш. Куки, ти какво ще кажеш? I'm a girl. Мишо. Браво. Мони. Хайде, миличко. I'm a girl. Браво. Антончо. Миличко. Хайде. Браво. Стоянчо. I'm a boy. Наско. Браво. Миличко. Браво. И Алекс. Отлично. I'm a girl and I'm a boy. Така. Я да видим сутрин рано, като дойдете на градина. И госпожата ви попита how are you, което означаваше как си, how are you. Как ще ви отговорите, ако сте добре? Кой ще се сети? Браво на Алекс. Браво, Алекс. How are you? Fine. Thank you. Хайде спеме песничката за How are you? Готови ли сме? Пак ставаме бързо, парабички. Така. Айде, Part започваме. 1, Song. How are you, Sue? Айде. How are you, Sue? How are you, Sue? How are you? How are you? How are you? How are you, Sue? How are you, Sue? I'm fine, thank you. How are you? Добре, сядаме. И сега да видим една гимнастика да направим. Готови ли сте? Готови ли сте? Так. Какво ще направим една А? Я да видя. Up. Down. Turn around. Браво. Jump.
да видя. Unit Какво 5. какво ще чета? Part 1. Song. Up, down, turn around. Сега ставаш как да видя? И up, down, Turn around, turn around. up, down, Turn around, turn around. up, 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 Down, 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 down. turn around. Добре, сядаме. И сега да видим дали можем да преброим до 10. Потом заедно, заедно. И 1, 2, 3, 4, 5. Браво! Дай да подуши колко знаеш сега. 6, 7, 8, 9, 10. Отлично. И сега пеем песничката за числата. Нали? Готови? So, count to 5. Айде, чуем. 1, 2, 3, 4, 5. Listen to me, I can count to 5. 1, 2, 3, 4, 5. I can count to 5. 1, 2, 3, 4, 5. Listen to me, I can count to 5. 1, 2, 3, 4, 5. I can count to 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. 1, 2, 3, 4, 5. Wow! 1, 2, 3, 4, 5. Браво! Отлично! Ако случайно... Я да видя тук нещо, така малко да ви разместя. Ако случайно настъпите някога по кръчето, докато танцувате, какво трябва да му кажете? Как ще се извините на някой? Хайде да видя. Как ще кажете съжалявам? I'm sorry. I'm sorry. Така, хайде да кажем животните малко да сменим. Готови ли сме? Айде има оремчето, как беше орелчето? Игъл. Бухалчето. Папагалчето. Паррот. Маймунката. Амечка. Беар. Слончето. А тук има много малко мишленце. Маус. Зебричката. Зебра. Вълкът. Лъвът. Лая. Змията. Снейк. Лисицата. Кот. Тигърчето. Тайгър. Жирафчето. Жираф. Крокодилчето. Тук съм. Крокодил или крок. Жабчето. Фракъркерча. Акулата. И останалото котчето. Овцата. Добре. Я да видим, кончето го нямаше тук на плаката. Как беше кончето? Помниш? Хорс. А кравичката? Као. Добре. И патето. Патето как беше патето? Айде да видим патето. Да. Като мак, да. Мак, да. А тук имаше и други животни. Котенцето. Кет. И кученцето. Да. Рибката. Фиш. Добре. Продължаваме. Нали? След малко музиката. Snack time. Време е за закущи, за пърске. Виж как ти. Елко. Ела. Само тук точно до салона има туалет. Хайде да видим. Snack time. Време за закущица. Пърскепчо, какво ще си избереш да хапнеш? Ма искам да ми го кажеш. Как бяха бисквитките първи? Cookies. Please. Here you are. Не искаш да си ги вземеш? Thank you, Нечо. Thank you. Саша. Snack time. Как ще? Please. Нали трябва да ме помолиш, учителите вече се моля. Cookies, please. Нали така? Боби, хайде, мой момче. Snack time. Как беше селчето?
Juice. Браво. Juice, please. Here you are. Thank you. Alex, snack time. Айде да си спреш, нали искаш? Айде сега, да те видя как ще кажеш. Juice. Juice, please. Here you are. Thank you. Една. Паша. Snack time. Куки няма да дам наградка така. Please. Here you are. You're welcome. Cookie, твой ред. Хайде, бисквитки. Snack time. Хайде, сладичка. Виж, тя Куки не е гладничка. Snack time. Here you are. You're welcome. Money. Snack time. Какво си избира? Къде? Please. Here you are. О, Емо, ти се върна. Snack time. За време, как беше точно? Juice, please. Here you are. Thank you, Detroit. You're welcome. Стоян, snack time. Не ми харесва. Как беше? Please. Аз не ти ги дадох. Айде, Настя. Snack time. Please. И сокчето, и джус. Браво, много си гладничка. Here you are. Thank you, Detroit. You're welcome. Айде, Личо, бързо да видим и ти какво ще си пожелаеш. Snack time. Как беше? Как бяха мислите? Cookies, please. Here you are. Емко. Бързо, на местото. Айде сега още маничка. Алекс, snack time. Още маничка, Емко, обещавам. Как бяха? Cookies, please. Here you are. Thanks. Айде ставаме за песничката. За snack time. Unit 7, Part 1, Song, the Snack Time Song. Cookies, cookies, 1, 2, 3. Cookies, cookies, 1, 2, 3. One for you, one for me, one for the teacher, 1, 2, 3. Айде ли как танцувате поне? Apples, apples, 1, 2, 3. Apples, apples, 1, 2, 3. One for you, one for me, one for the teacher, 1, 2, 3. Добре, сядаме и да видим цветовете, дали сте научили. Готови ли сме? What color is this? Red. And what color? Blue. What color is this? Yellow. And this one? Pink. What color is this? Black. This one? White. Bravo, Lisa. Orange. This one? Purple. What color is this? Brown. Gray. And this one is? Най-лесни майките, подобно на каквото слушате. Зелено как беше? Не. Green. What is your favorite color, Параскевчо? Кой ти любимият цвят? Как беше черно и бяло?